Преславие, гледай за какво стана въпрос. Намерихме една много готина писта, те да се каже. Закача горе да виждаш като хората. Ни бъри и ни скоци. Много готино място. Ето и там го качих с ативето, ама не знам, за втори път малко май бъз. Доста е остро. Малкият Сашко идва. Той сега ще го качи. Тук долу е много гадна запивката. Качил. С мотора по-лесно. Там отзад също има няколко. Едно лупинче и един веращи. Много готино за каране. Айде се пускаме.